Добър вечер с централната спортна емисия на BTV. Аз съм Илия Илиев. Нургил Салимова на крачка от медал на световното първенство по ускорен шахмат. Българката завърши на четвърта позиция на шампионата на планетата в Узбекистан, след като в последните три партии постигна победа и две ремита. Първото от тях беше срещу Александра Горячкина, от която загуби финала на световната купа по-рано през годината. Салимова събра 8 точки в крайното класиране с половин по-малко от първите три състезателки. Антоанета Стефанова остана 29-та, Гергана Пейчева 46-та, Надя Тончева 52-та. При мъжете Иван Чепаринов завърши 16-ти. Утре българските шахматисти започват участието си в шампионата на Блиц. Ако е 8-годишното момче, превърнало се в сензацията на световното първенство по шахмат и чиято мечта е да победи Магнус Карлсен, четете в специалната статия на сайта btvsport.bg. Владимир Зогарски преодоля квалификациите на първия турнир по ски скокове от веригата 4-те шанци. Българин завърши 34-ти в Оберстдорф. Усилен труд и по празниците на стадион Христо Ботев в Пловдив. Колежа вече има монтирано осветление, което напълно отговаря на изискванията за четвърта категория на УЕФА. Екип на BTV провери, спазват ли се сроковете по реконструкцията. До 1 януари колежа ще бъде покрит, но работата по покривната конструкция ще продължи и след това. Стадионът ще се здобие с бляскавата първоначална фасада от стъкло, а не с по-евтиния вариант. Всичко върви до 31 марта 100% да бъде готова фасадата и на 100% и втория покрив на сектора. Могат да разчитат спортните клубове, че в момента е дошло времето да се строят стадиони. С отпуснатите от държавата допълнителни 33 милиона лева трябва да бъде завършено подземното ниво. Останаха всички търговски помещения, остана фен-магазина, остана музея, остана подземното ниво на сектора, а то е около 6000 квадрата, в което има предвидени допълнителни съблекални зони за релакс, зала за 100 журналисти. В началото на януари ще бъде допълнително настроена осветителната система. До 10-12 януари трябва да сме изпълнили всичко за УЕФА четвърта категория стадиона да отговаря. До края на 2024 година Пловдив и България би трябвало да имат вече едно уникално спортно бижу, което може да приема футболни срещи на високо европейско ниво. На 39 Матей Казийски стигна до впечатляващ рекорд. Българският волейболист изпълни 11 поредни начални удара, с което помогна на своя тим Милано за победа над Перуджа 3 на 2 гейма. 11-те последователни сервиса са рекорда за италианската волейболна суперлига. Любопитни разкрития около грижите, полагани за Михаел Шумахер. В навечерието на 10-та годишнина от инцидента с германеца стана ясно, че той е бил возен в автомобил, за да се стимулира мозъкът му чрез познати звуци. Според информациите, редовните обиколки с Мерцедес са били важна част от рехабилитацията на пилота. За Шумахер се грижи екип от 15 лекари, масажисти и асистенти. От днес телевизия ARD излучва документален филм в 5 серии, посветен на шампиона. Още по темата на btvsport.bg. BTV новините продължават с участието на Кобрати Тервел Пулеви. Приятна вечер от екипа ни.